Нека сега дадем един кратък, макар и временен отчет. 1 милион и 300 хиляди лева. 1 милион и 300 хиляди лева са събрани до момента по сметката на БЧК за Хитрино, а тази сума е събрана само за 3 дни. С общите усилия на всички медии след едночасовия ефир по Нова телевизия, с нощи са влезли по тази сметка още 400 хиляди лева от СМС. Или общо равносметката в момента да покажем сега, колеги, 850 хиляди лева от СМС до момента, 400 хиляди лева от индивидуални корпоративни дарения онлайн и по сметката на БЧК. По повод ваши запитвания как може да се дарява от чужбина, отговорът е само по банкова сметка, само онлайн, като повече информация може да намерите на сайта на БЧК. Сега предстои да се направи обществен съвет. В него ще участват както журналисти, така и представители на мюфтийството и на църквата, както и кметът на Хитрино ще бъде включен в този съвет, а председател на обществения съвет ще бъде омбудсманът Майя Манолова. Именно този обществен съвет ще решава как да се харчат парите и ще дава и пълен отчет за направените разходи.